По съвместен проект за патриотично възпитание на децата работят Обединено детско заведение Еделвайс и Исторически музей Скраф Казанлък. На вечерието на празника пред оформения в детското заведение Патриотичен кът най-големите възпитаници на градината, тези на които им предстои да бъдат първокласници, изслушаха разказ от Радослав Петков, екскурзовод в Казанлъшкия музей, за историческите събития, довели до освобождаването на България от турско робство. След беседата децата рецитираха стихове и пяха песни за родината. Всяка една част от историята ни може да достигне до съзнанието на малките ни деца, коментира екскурзоводът Радослав Петков. Аз смятам, че всяка една част от нелеката наша история може да достигне до тях, ако бъде представена по правилния начин за съответно развитието на тяхния мозък в момента. Хубаво е съответно, да се заражда този вид, този патриотизъм от ранна възраст, тъй като нещата, които се случват в момента в България, имам удоволствието така да погледна на децата от различна възраст, се вижда, че доста голяма част от тях губят себе си като че ли. И една такава инициатива от детска възраст, още от тук, може да помогне за тяхното самосъзнание. Нали знаете, един народ е голям, когато знае своята история. Ние като съхранител на история сме длъжни да помогнем на такива инициативи в този вид. Като дариме и ни, като покажем едни национални герои с огромно значение за нашата история. Съвместният проект за патриотичното възпитание между градината и Историческия музей в Казанлък води началото си от миналата учебна година. В нашето учебно заведение от миналата учебна година се работи с децата във връзка с запознаване с националните герои Христо Ботев, Васил Левски, които са по-близки до тази детска възраст. И ние сме хората, които трябва да ги запознаем през първите години, през първи етап от тяхното обучение с тези национални герои. През месец май 2014 година с децата посетихме къщата музей на Христо Ботев в град Калофер. Тази учебна година през месец май ще посетим къщата музей на Васил Левски в Карлово. По повод 3 март Исторически музей Искра подари на детското заведение портрети на Левски, Ботев и други национални герои.